Здравейте, хора! И здравейте, хора! Тук нагласихме малко, не знаех дали е нагласено. Днеска ще играем на Fortnite за първи път. Ето ги моите скинове. Не са чак толкова много. Пишете в коментарите с кой скин да играя. Май днеска мисля да играя с Хирото, но ще си го наглася да е чисто бяло. Да, с ето тези очи. Чакай, защо не смених очите? Ще ги направя такива. Кирката си ще оставя и нека да започнем Battle Royale да играем. Докато ми зареда се видя какъв е шопа. Това скин, защо са го върнали? Той не беше ли рядък? Добре. Трябва да стая. Почваме играта. Дано да се получи. И да, пишете в коментарите и лайкайте видеоклипа. Пишете в коментарите какви други игри искате да играя. Ще се опитам почти всички игри ще мога да играя, но само може би платени няма да мога или... Абе, не знам. Може и да мога и платени да играя. Вие какви игри играете между другото? Интересно ми е. Почваме играта вече. Вие играете ли още Fortnite? Аз играя главно заради вас. Надявам се на вас също да ви харесва. И да. Иначе Fortnite може да е по-добра, но просто опитват се да направят нещо не тръгва. В момента може би става добра Brawl Stars. Пак се побие популярност и се снимам повече на нея, но не се знае. В Fortnite, ако искате, може с приятели да играя. Да играем един срещу друг, да качаме ранкове. Може и в бъдеще, като събера повече ако събера повече абонати, да игра с абонатите ми, да направим giveaway. На 100 абоната може да се направим giveaway, но не се знае още, защото не сме ги събрали. В принцип, игра от джойстик, защото от джойстик ми е по-лесно, но мога и от мишка и клавиатура. Но е малко по-трудно. Не! О, спасих се тук. То ще го убиваме. Убиваме го. Без проблеми. Така можех да умра от холдението за другото. Така и някой идва. Направо този го убих, трафни патрони, че няма. И този го убих. Тази игра тръгва добре за сега. Сега бая добре даже. О, добре. Имам... О, помпа да се купя.
Брат, това оръжие е много счупено. Очаквах, че ще му набие един хедшот. Добре, сега ще изчакваме да започнем нова игра. Айде да сменим скина. Моята игра с психото. Или с Galaxy. Знаете ли какво? С кучето. Ама, последния. Последния. Неговата кирка. Къде му е кирката? Ето я. И глайде. Може би крастеричката. Да, крастеричката. Нека да започваме. Вие от кога играете Fortnite? Напишете долу в коментарите. Аз играя от телефон, започнах да играя от 2018 май, да, 2018 или 2019. Тогава не знаех как, като си завъртя екрана и не знаех как да го правя и беше много забавно. И да, имаме 450 V-Bucks, можем ли да си купим от паса V-Bucks още 500, още 100 и ако ви харесва да играем в Fortnite, може да си купя паса и да си купувам скинове и да ги купуваме на видео. И ако сте спрели да играете в Fortnite, защо сте я спрели, ми е интересно. Защо сте спрели да играете в Fortnite? Защото вашите приятели ли са спрели да играят? Напишете в коментарите, защото ви е писнала. Между другото, аз много искам да си купя Ice Spice. Доста ме кефи като скин и е Tryhard. Ето го моето кученче. С което се направи Victory Royale. Да, мисля, че доста добре го направих компото с глайдера. Доста ме кефи. Да ме види тоя. Тук стана много напрегната, той е бая добър. Как ме е видяла? Бас простотията, бас нест. Между другото, вие на училище ходите или? Защото аз ходя и съм 6-ти клас. И напишете от кой град сте.
Между другото, вие кои ютубъри гледате? Ще ми е интересно. И напишете долу в коментарите. Според мен бая добра комба се направих. Оценете го от 1 до 10. Коментарите отново, дами и господа. Какво? Дали бяхме с това? Не с сноуборд, да. Спомняте си в началото на видеото че бяхме с сърф, да. Сега защо не сме с сърф? Явно на време се сменя, не знам. Надявам се тая игра да е по-успешна, че не беше много успешни предишните две игри. Добре. Още един чест и помпа, перфектно. Просто отворям честа, добре. Да. Летящо куче виждате на екраните си. Това е работилницата на... не е работилницата, дето Коледа. Да, това е доста по-добро. Можем да обиколим. Ако искате, мога и да снимам на дичи, ако ви е интересно. Да изпълняваме заедно мисии на стримове. Да си говорим в Дискорд. Това нещо има ли край? Добре, нека да отиваме към боя. Направо ето го, предмяваме се там. Приготвяме помпата. Какво? Този е хакер. Този е хакер. Хора, днесното видео не беше много добро. Ще приключваме с него. Чао и до следващият път.